Ставаш късно, живееш още при мама и тате. Молиш майка ти да ти даде 5 лева да имаш да изпиеш едно кафе. Какво кафе? Естествено, че ще пиете бири с приятелите в градинката. След това сядаш да подсипиш малко във фейс. Гледаш, Жоро почнал работа в банка като охрана. Какво пък толкова се пук? И ти ако поискаш, можеш да си намериш нещо сносно. Време е малко да разтовариш с сериалче. И хоп, баща ти се връща от работа. Решаваш и от него да изкънкаш някой лев. Пушки и ще ги върнеш. Няма как да пропуснеш кръчмата. Всички ще ходят. И после пак. И пак. И отново. Спри да циклиш. Отиди в бюрото по труда. Там те чака твоята работа.